Аз бях много енергично момче, занимавах се с много работи преди това, но за съжаление се разболях от една много неприятна болест, връщна недостатъчност. Вече от 3 години съм на хемодиализа. 3 пъти седмично по 3 часа или 4. Самите бъбрици няма болка, в тях, но отпаднал, изморен си почти през цялото време. Не ти се прави нищо, нямаш настроение за нищо. Единствения изход сега е трансплантацията. Ако не се състои тази трансплантация, след 3-та година почва да вреди самата хемодиализа много на организма. Почват да бъдат костите, другите органи почват да се развалят. Свободата. Просто аз съм вързан за този апарат 3 пъти седмично и не мога никъде да хода. Нищо не мога да направя. Това е нещо, което най-много ми липсва. Летни нощи дни, може ми още факти, защото в летни нощи дни ще се случи гневи какво си, нали? Hello everybody, I'm Skilla. Show me how you're feeling. Просто нямам търпение да започна да живея нормално.